3. Какви са тия просто идето работят тук, ще ми надуят главата, бе. What the fuck? Абе, дайте да се скриме някъде, няма ли някакво място тайно, уж. Е, това тук изглежда добро място, е, това тук вътре. То не е вътре, а... Не. Жилетката, а така. Аз трябваше да си купа жилетка, аз съм тъп. Ужас, е, тук е рече добро място. Ключче, аз къв съм? Нинджа. What? Къде скачих, бе? Ужас. Да, бе, тука не мога да ги убивам. Абе, пичове, ти къде са, бе? То от началото изи, дайте просто да ги натръшкаме. О, вижте ми готина темка. Просто гледайте, охо, и крадеца с такава. Рип. Сега се бориме кой повече килове ще направи тия рундове. После обаче ще се криеме като мишки. Като мишки. Дай по дърветата. Let's go. Не, брат. Къде си, бе, бро? Не, бе! Don't kill my friend. О! Как е умрял? Ужас! Е, те пак сега събраха от другата страна. Добре, пускаме се по това. А, то пак това ме работи. Газ до дупка! Fuck you! Ще псуват, оу! Зад мен! Дем, нига, къде си, бе, брат? Оу, oh, yeah! Това трябва да съм с най-ново кил, бе, какво мислите? Яви, бе. О, да. 12. Така. Следващ уейв. Не знам къде ще бъде най-доброто място да се скрием. Може би е в това тук вътре. Нямам идея. Да, това изглежда добро място. Наистина много добро. Включиме няколко изхода, което е супер. Аз ти убивам тук бах сизито. Добре, сева щите. От те лейв. Кое е трудното? Брат, точно не са минали първите 5 раунда да видиш кое е трудното. Тук в момента са тия селяните, те са много лесни. Селяните всеки мога ги убие. Проблем е на там, като дойдат слад отрядите, тогава вече става много, много лошо. Аз си взема жилетката, просто е тъй профилактично. Пак на същото място. Офаря, бе. Йоло! Ох, тук мога да си скъпя! Хор, аз имам да си къпя. Ужас, това не знаех, че... Пуска! What the fuck? Ужас. Имаш ли поредица на GTA 5 синглплеер? Nope. Имам до някъде, но на PlayStation и то много малко. Към 30% от играта.
Така, кой wave сме? Prepare for the wave, ама кой сме, бе? Сега ще видим. Wave 3. Добре, все още са easy. Воу, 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 откъде, бе? Тук ще стане малко по-сложно положението вече. Пак са слаби, обаче трябва да внимаваме. Идва и кола. Ох, брат, някъде, някъде друга да ме стрелят. Уау, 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 уау. То спич много ми свали, бе. Аре, брат, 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 брат. Чакай, кръв, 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 кръв. Ох, нямам жилетка, трябва да използвам от следващия раунд. Супер. Останах още няколко човека. Този и тия двамата, да. И последният човек, убийте го, давайте. Би трябвало съм с най-ново килчета. Поне така мисля пък. Добре. Wave 3 completed. 40 кила, еми 15 кила съм направил. Доволно. Така са, трябва ми армор. Искам да си го взема, плиз. Добре, ще си го взема. И аз предлагам след малко да влизаме. You cannot use vehicles. Е, защо бе? Там има RPG, аз имам RPG. Само че от тия. Дайте ходим да си го вземе това. Е, брат, сериозно ли ще ми го вземеш? Ти сериозно ли си? Къде? Някъде тук трябва да е отдолу. Защо ги спавам? Оу! Добре, той падна. Все тая. Монстра го уби. Тук ще съм доста по-малко килчета. Усещам го. Е, тук взех само асисти. Е, в този спич аз му ги свалих и той ги уби. Аре, бе, тумбак. Еми, това се чаяте да си взема жилетката. Стой! Браво! Изчаках те. Еми, минахме и четвърти рунд. И аз направих сигурно 3-4 кила. 4. И как познах? Просто... Аз направих толкова асистове, обаче не и килове. За жалост. Те са се качили горе. Аз дали да се качвам? Не, по-добре да остана тук. Нека ме и на земята. Защо герой ми се хвърли? Ще чакам в тази... Оу! Отдой има тако... Мале, ние тук ако се скриме няма да ни убият никога. Просто impossible. Само ще кемпим и готово. О, о, о! Fresh blood! Fresh meat, аз пак fresh blood.
тука направих доста килчета сам. Уоу. А, монстъра умря. Аз направих 10 кила. Брат, БТВ, къде си? Така, аз предлагам да влизаме вътре, ако искате вече. Ако гледате стрима, просто. Да влизаме в това, в сградата и така. Браво, крадец. на 12, последния кил! Кой ще бъде с най-ново килчета? Искам да бъда аз. Плиз. Предостави ми тази възможност. Къде си бе, бро? Брат, къде си бе? Не. Не виждам! Заклещих се! Help me! А, герой, ти се е спърнал, добре. Аз се бъгнах. А, добре, излязох. Ужас. Къде се заврях тука? Жилетката, брат, не ми я пипай. А, така. Ако искате вечер се криме. Бота не работи. Бота може и да е умрял. Аре бе, кръв, не мога да те оцелят половин час. Чайте! Се скрив вътре да видя какво става с бота. Бот? Какво ти е, бе? Болен ли си? Няма идея защо не работи. Момент. Чакайте. Саша, горе сте ме ботал, не знам защо. Просто нещо е бъгнал. От това, че толкова време не е само латиница. Това не значи, че аз не мога да таймаутна. Ай, бота не таймаутва за латиница. Ето. Би трябвало вече всичко да бъде окей, надявам се. Жив е. Оу, брат. Ехе, те направиха по 12 кила вече. Аз... Този брат се разхожда горе. Оу, аз съм... Стават все по-точни. То си имах чувството, че няма глава. Трябва ми кръв. То свържи лейфа. Аз то лейф го пропилях в бота. Момент, изчакайте да се взема армара. Добре, идва някаква кола. Пак загина. Не е загинал, просто не му се дава възможност. Може би. Не може да смогне или не знам. Знаете ли какво? Дайте аз да се кача горе. Мисля, че горе е по-добре. Защото долу виждате и долу ни намират. А горе единствено хеликоптери ще могат да атакуват. Добре, горе сме. Оу, я. Шести рунд приключен. Би трябвало да го спечелиме. О, не съм с най-малко килове, също с най-малко съм. Сътвейс. Йелоу!
Ой, има RPG, което значи, че сигурно ще има самолет или хели... А, хеликоптер, да, самолет. Добре. Така. Елате ми от тука. Добре. Уоу, някой зад мен... О, грешно, грешно нещо. Абе, тука не е много сейф място. Защото нямам кръв в момента. О, обаче гледайте как мога да се спъна. По-добре да сляза. А, някой да се погрижи за хеликоптера! Добре, браво. Защо ме дупчат от хиляди страни? Къде? Не, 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 не! Жив съм. Рън, рън, рън. Стой, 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 стой! Добре, този път не ме изчакаха. Оу, с 12 кила съм. Супер. Стига стилва, бе. Кое съм стилвал, бе? Аз нищо не стилвам. Аз влизам в контейнера. Оу, да. Опа, не, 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 влез, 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 влез. Така. Аре, брат. Крадеца Рип. Лошо. Много, много, много лошо. Къде си, брат? Аха. Е, не те убих. Аре, брат, няма ли да умреш? Гера, оцелих го в главата и не умря. Тво е това животно? Умря най-накрая. О, тъпя фокус не ми позволява да виждам добре. Тук обаче не е много хубаво място. Лелей, лелей. Няма зука. А, вие не сте тук обаче. Леле, леле! Надалеч не сваля много кръв. Брат, аз съм на малко. Не, остави ми кръвта! Монстъре! Ще те шивам, брат! Леро, старахме само двамата. Опа! Падах леко аз. Брат, моля те, не умирай. О май гад. О май гад. Трябва да вярвате в мен, защото...
Леле, то се сква... Леле, леле... Стана лошо! Рън! Рън, бич! Рън, аз вас не си кен! Леле, две коли! Леле, мале! Тука си брал лайката! О май гад! О май гад! Какво става тука, бе? Откъде толкова скоро се взеха, бе? О май... Хора, рипли сме или не сме? Не знам. Аре бе, пичове, лате ми! Чай, аз си сгубих. You motherfucker, обаче не смеш да дойдеш, а? А? Уоу, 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 уоу! Къде бе, брат? Защо не те виждам? Това ще даде време обаче. Аха! Аре брат, какво правиш? Къде бяга този, бе? Ох. Имам ли... снакчета нещо да ям? Това... Яш по-бързо! Чайте малко се регенна. Готови сме. Сига толкова пък. Абе аз нямах ли и армор? Армор. Амо. Клоди армор. Хеви. А така. Така, рип. Take a grenade, bitch! Nope. Как тези ги разчекнах? Аз съм piece of shit, аз съм piece of shit, а ти какъв си, бе? Стига, бе! Какви са тия тука... Спайдърмени, дето геро ми става? О, да. Влак! Спаси ме! Искам да напусна! Абе, то остава точно много хора, бе. Къде си, брат? Не те виждам. Просто ми е лошо как играя. Трудна работа. Пичове, защо умряхте? Много мразя нещата да зависят само от мен. Тоест не го знам къде е. Някъде там, обаче... Не го виждам.
Така. Лека. Полека слизаме. Я. Някъде тук си. Пич, някъде тука си. Така. Писов, ще спри да обиждаш, да се покажи, бе. О, оцели го, без искам. Без иска го оцелих, вау. Последни хора може би? Добре, последни двама може би. Така. И... последен човек, maybe? Къде си, бе? Този пич не знам къде е. Някъде тук е. Никъде не го виждам. Абе, бич, къде се криеш, бе? Той ме е в това горе. Не? Аха! Айде. О, oh, yeah! Най-накрая. Wave 8 completed. 31 кила! What the fuck, бе? Айде сега, искам... искам си нещата, please. Оставете ми крафта. О, oh, yeah, о, oh, yeah. Носа ми се разтече. О, oh, yeah, о, oh, yeah. Къде се качи, казвам? Ще го минем ли? Това е девети лейв. Той е и още един лейв остават. Сега накрая стават наистина много трудни за убиване, но... ако се криеме като мишки, ще го направим, защото... то... ако не се криеме, май няма шанс, то ще ни разбият. Опа! Опа! Мале, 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 мале. Направи грешка, направи грешка, направи грешка, направи грешка. Направих много тъпа грешка. Паднах. Не. Не. С главата надолу, бе. Поне се научи да падаш като хората, герои. Чай, тя ще мине от тука. Ох, да те факам. Мой. Браво. Леле, мале, къде скачи, казва, бе? Тарзан. Та игра съм... просто чиста маймуна, катера се навсякъде. Опитам се да открия някакво място, дето ще бъде изи за убиване. Опа. Тука са маймуните, тука са маймуните. Браво. Браво. Де бе? Един рип. Леле. Леле. О, о. Брат. Той не умира ли той, бе? Момент. Внимавайте. Не ми е целта да съм на първо място по килове, целта ми е да спечелиме.
Пич, привличи вниманието, аз ще ги размажа. Не. Опа. Аз съм почти умрял. Знахчета. Living survival. Как ще ливам survival, бе? Това ще ме хилне ли? Не знам. Кото и. Нещо ям пък, дано ме хилва. Оу! Това хилва много. Трябва да си купа такива по... Оу. Това ме нахилва жестоко. Еми, това трябва да го минем. Поне като гледам, само един човек е умрял, така че не би трябвало да имаме проблеми. Какво? Брат, защо не умираш, бе? Тия стават някакви много нереални просто. Оу! Нокаут. KO. What? Монстър умря. Монстър е! Монстре, как умря, май френд? Ти не си гледаш крафта, сигурно. Или че едва ли ще умреш, ти си монстъра. Хедшот. Така. Тия там предлагам или с снайпер, или просто да си ги убиеме изи. Те са на едно място, така че не са трудни. Проблемът е, че тичат и те живо... А бък! Кой остана жив, бе? Ето там. Аре, брат. О, бе! Девети рунд приключен. Време за последен. 23 кила, добре. Последен, десети рунд. Така. Време е да ги размажеме. Всичко трябва да бъде на 6. Влака идва, влак! Пожелай ми късмет, една заряза, късмет! И айде! Взимам минигъна. Това. Така. Всичко е готово. Слагаме нови армор. Набързо. И да почваме. Уейв 10. Къде са тия пичове, бе? Ого, нататък. Така. Максимално средоточени трябва да сме. Последен рунд. Не трябва да го губиме. Много внимание трябва. Ако трябва да ще го играем повече време, обаче трябва да го спечелиме. Както казах, не ме интересуват килвете, ако трябва няма да направя нито един кил. Не също трябва да направя, защото реално няма да помогна на отбора си. Аз никой не виждам обаче. Там има двамца, които се крият някакво много мишкарско. Добре, ще ходим при тях, бе. Ого, те са много. Те са много. С мини гънчета. Първият ми кил. Добре. Living survival. Не ливам, бе. Така. Браво. Опа, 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 опа. Браво, мен. Добре. Браво. Взехме хеликоптерите. Аз не взех всичките, само два взех, аз само... Аз един да един. Но какво да се прави? Така, в тумбакът и дебел. Там за тебе, мен. Внимавай. Той е горе. Уоу, аз съм на малко. Армор. Снакше. Леле, стараха много. Изведнъж стараха много. Така, it's awful. Headshot for you.
To spička deve. Fuck you, ve. Така, останаха двама. Искам да убия предпоследния човек. Също 100 ще е последен! И... Минахме го! О, да!